Един на един, добре ли е този Беро? Ми, като резултат не е добре, защото получава гол. Това дава предимство на, тя за реванш. Обаче, като цялото, мисля, че нашия отбор трябва да съжалява повече за, победа. Мисля, че по-чисто положение беше за нашия отбор. И ма, така е футбол. Трябва да гледа сега сериозно към реванш, да се оправи грешки и да се опита да, отстрани този отбор. Имаш ли претенции за дуспа, за засада, според теб съдийството на какво ни било в този матч? Ами вътре трудно, трябва да гледа репортаж сега, да, коментира, аз не мога да ви кажа дали има дуспа, дали има засада, трябва да го гледа. И как се чувстваш физически, накрая получи крамп на крака? Ами, още не съм на най-100%, ама мисля, че мога да изкара 90 минути. Обаче днеска топло време, нали, много бягане, мисля, че това е нормално. Къде виждаш слабостите в състава на Хик преди реванша, къде Берой може да излезе победител? Ми трябва да анализира те добри отбора. Те си доста добри отбора. Ние сега тренер ще ни каже какво трябва да направим. Има много нови момчета при вас. Сработвате ли се вече? Можете ли да те наред? Да, момчета си старявам да, дава максимум от себе си, нали, на, тренировка. И нали, всеки знае, че е трудно така. Началото на, подготовка, много нови момчета, нямат достатъчно синхрон. Ма мисля, че за толкова кратко време момчета си се справи доста добре. С новия треньор как се работи, какви сте впечатления? Ми доста, добре се тренировка, той иска максимум от нас и мисля, че почва да, се лети на, терена. Ние всеки матч почва да играе по-добре. Мисля.